За четвърта поредна година маратон Стара Загора привлече елитни състезатели и много любители на бягането. Над 570 бегачи от 20 страни се включиха в надпреварата. Значително повече в сравнение с предишните години. Участниците избираха между три дистанции. Класическа от 42 км 195 метра, полумаратон 21 км и дистанция 10,5 км. Дистанцията 10 км и половина при мъжете победата грабна Йоло Николов, а секунди след него финишира и неговият възпитаник Иво Балабанов. Трети се нареди Християн Стоянов. Ние за първи път сме тук на това трасе. Страхотно време, страхотни условия. Трасето бяхме предварително оплачени, че е малко тежичко. Наистина има изкачване и спускания, но много хубаво трасе. Се получи едно много добро бяга. Вие финиширахте първи, а вашият ученик е както бяха, стали втори. Ами все пак за него това е една по-силна тренировка. Той следващата седмица ще участва на Балканско първенство по полумаратон в Украина. И ще трябва да защити сребърното си отличие от миналата година. И затова за него това е повече тренировъчно състезание, отколкото... Българските маратони на вичати са по тези, които са в чужбина. Ами да, доста. Тук има по-малко конкуренция, като изключим, нали, кенийските бегачи. Говорим за българските атлети, които са доста малко на високо ниво, но важното е, че има участници и хора, които искат да се състезават в тази дисциплина. При жените триумфира Оливера Евтич от Сърбия, следвана от Адриана Папарсова от Северна Македония и Наталия Симеонович от Украина. В полумаратона при мъжете най-бърз беше Александър Митвичук от Украина, следван от сънародника си Богдан Симеонович и Пол Теоро от Кения. Три кенийки окупираха първите три места при жените. Рут Мбата, Хелън Кимутай и Гладис Бивот взеха медалите в полумаратона. С най-голям интерес се очакваше финала при мъжете в класическата дистанция. Със страхотен финален спринт победата завоюва Хоси Туей от Кения с резултат от 2 часа 23 минути и 28 секунди. I don't have something to say, but I'm very happy for winning. Втори се нареди миналогодишният победител Ахмет Асеф от Италия, а трети остана Йосеф Спай от Марокко. Убедителна победа при жените постигна Вира Овчарок от Украина с нов рекорд на трасето. 1 час 38 минути и 8 секунди. Втора остана миналогодишната победителка Рут Матебо от Кения, а трета е Илхано Умуради от Марокко. В държавния шампионат при полумаратона при мъжете победител стана Митко Ценов, а при жените Мариела Нинева. Победителите в Стара Загора в класическа дистанция при мъжете и при жените получават по 8000 лева. Заелите второ място по 3000, а класиралите се трети по 2000 и така нататък до 10-то място с 400 лева парична награда.